понасяме символа на нашия кинофестивал. Златата Афродита. И нашата света, която 24 години не търпи своята промяна. Колко на тях се нуждат да станат киноактриси? Не ги вълнува само модния подиум, да на това се случи. С удоволствие каня топ-модела на България Диан Христов и топ-модела на Варна Дена Кирилова.